Защото аз съм госпожа на голямата дела. Имаш хотел, който... Какво се заварте? Аз съм маршрута. Къде е точно? Ти си трима като бил точно тук, а? По 2000 лева нагоре. Как си ги изпозна? Точна да родите про мен. И шамлия за братка, шамлия. Шамлия. Като са за братка. Какъв цвят беше тя за братка? Това е невестата. И сини, и червени, и зелени, всякакви имаш. И само невестата ги носи, така ли? Е, невестите и по-старите носи, а си. От късожени това се носи. Аха. А преди това? А преди момата не носи. Да, да, нищо не носи на главата. А от късожени невестата, слагаш хамлия. Не видиш? Да. А това какво се правило с това? Не, как да беше? Които като обрастват. Okay. Управлението на парка, дирекцията на парка, Рута 56 е създадена. Да. Така, управлението се извършва от РИОС, от управлението на горите, Държавно лесничество Радомир Самов и Витошко и собствеността на земята е държавна общинска част на обществени организации и религиозна. Общо. Законните и подзаконните разпоредби са 25, които касаят планината. Най-важните са естествено закона. Така че не мога да се каже кой закон е по-важен от друг, защото всички са закони, но за мен по-интересните са закона за защитените територии, за опазване на околната среда, за устройство на териториите, за водите. Гората. Въпреки, че се намира горите им основния изпит. Сега правим време.